ty chłopy w ubranej. Fatkate ni dnes po okeana, po brigano okeana с препятствия. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Сега обръщам камера. Какво имам предвид? Винаги е интересно и си правим различни неща. Птицата се забавляват с трупите, катерят се. Слънчева Виктория. В момента си мисля за хората, които са на север. И при нас си беше доста снежно за ден и половина. И след това си е отново слънчево. Но има хора, които са доста на север и доста на студено. Но знаете какво работи. Повечко топли напитки, сгряващи джинджифил, куркума, топла вода с лимон и червено пиперче сутрин. Повече зеленчуци, ако трябва на пара. Надявам се да ви хареса моята разходка.
последни препятствия. Продължаваме напред. Не само неравен терен, но и екстремна топография. Радица събира се кълца. Вау! Workout на день.